Аплодисменти! Чакам организаторите наистина тук при мен да дойдат с вече с наградите. Готови ли са? Имаме ли готовност или? Ако няма, ако не сме готови, не сме готови още. Еди да ти помогна с микрофона да го. Шегувам се, разбира се. Няма. Това е краля. Я да ви чуя къде сте национали, сега готови ли сте да извървите Непалско 2012? Комучина България. Ден без Пандра и Бомбен Найт 2012. Пет издания SBS България. Първата ни среща беше фантастична. Беше ти различна, секси, симпатична. Ти живей на степ на дискотека. Ала ти отсече, чакай до полека. Когато ме погледна ти, живота ми се промени. Сърцето ми стрела заби. Но как да бъдеш моя ти? Грях ли е очите ми? Аз се пълни със сълзи. Грях ли е, че в нощта си отново пак сама? Когато ме погледна ти,
танцува, давайте със еко. Някой ме попита, имаме ли хита? Трудни сме, но пускаме. Късите синджирите, плащите, спирайте в Банско. Така като е гледам. И Жека Стоми. Ще възьме няколко мъчета, които са слушали тази нощ. Тепло Банско! И да се знаете, че нямам програма просто. Сега се пускаме леко.
Аплодисменти за тебе, Джорджо. Уникална програма, обаче все пак, за който сме събрали тази нощ, трябва да раздаваме награди, нали така? Това е кралския микрофон ли? Крейзи и кой? Не, аз предлагам първо да дадем наградите, след това да дадем волна програма или Крейзи вече е готов? Добре, окей. Благодаря ви, че ме издържахте, знаете, че... Благодаря ви, колеги.